Здравей, разкажи ни какви са цените при вас във Франция, защо са по-ниски отколкото в България, на какво се дължи това, дали някакви мерки предприети от държавата или пък нещо друго. И аз не знам. Но затова те включваме, за да ни кажеш. Добро утро. Първо, нека кажа, че определено се забелязва една така позитивна тенденция. Тази година, или поне във Франция, доста по-малко се набляга и се говори за газов дефицит, за проблеми с тока, за пестене, за проблеми с доставките и така нататък. Като че ли някак се усеща, че тази зима има по-малко напрежение и сякаш французите ще живеят по-спокойно, защото миналата година по това време медии и изобщо в общественото, в публичното пространство се говореше само за енергийно пестене. Сега не е така, дори виждам и това се забелязва и по общественото осветление, дори и по коледните, по празничните витрини, които сега грейват насякъде в Франция с в пълният си блясък. След малко ще се опитаме да дадем някои така, може би, обяснения, които биха могли да обяснят защо. Всъщност, действително, Лора, данните сочат, че европейският природен газ поевтинява. През този месец ще ви дам конкретен пример с Франция. Най-евтиният доставчик на газ в Франция, няма да споменавам фирмата, най-евтиният доставчик за потребителите, които се отопляват на газ, е позволил икономия от 128 евро за година, или това е 8,8% по-евтино от референтната стойност на газа на Комисията за енергийно регулиране. Говорим за годишно потребление от 12 450 кВт-часа. Една от причините за поевтиняването на природният газ, въпреки че това, тези цени не са константни величини, е сериозните доставки на синьо гориво и предсрочно запълнените газохранилища в много европейски държави. Предполагам, че след малко със своят гост ще обсъдите точно тази тема. Във Франция и Германия, например, те са пълни на газохранилищата на 98%, в Италия на 95%. Продължават и доставките на природен, на втечнен природен газ. Така, Европа изкара миналата зима с несигурност, за да се подготви обаче подобаващо за предсрочните студени месеци, както и за бъдещите зимни сезони. Още през юни 2022 Европейският съюз прие една специфична законодателна рамка, която накара всички 27 държави членки в Европейският съюз да се презапасят предсрочно, още преди 1 ноември всяка година, газовите хранилища да са предсрочно пълни. И така, много голяма част от европейските държави успяха да изпълнят това условие. Така че това е една от най-коментираните причини, която днес води до това да говорим, че цената на природният газ в Европа поевтинява. Но разбира се, отново очакваме застудяване, отново ще се повиши търсенето на енергия. Това вероятно ще доведе до нов скок на цената, така че определено това процесът и цената не са константни величини и зависят в различните периоди от различни неща. Желаме да разискваме този въпрос, Петя, и тук в студиото с моя гост. Аз ти благодаря за това включване и за тези данни, които ни представи. На 98% са пълни газохранилищата в Франция. Това е една от основните причини всъщност цената да е по-ниска, отколкото у нас.